Искате повече последователи, ангажираност и реални продажби в Instagram? Ето 15 съвета, които наистина работят през 2025 година. Първи. Публикувайте Reels, кратките видеа са кралят на Instagram. Втори. Използвайте тренди звуци, алгоритъмът ги обожава. Трети. Оптимизирайте биото си, ясни ключови думи и линк в профила. Четвърти. Бъдете визуално последователни, хората трябва да ви разпознават по стила. Пети. Сторита всеки ден с анкети, въпроси и забавни моменти. Шести. Публикувайте в правилното време. Седми. Използвайте ясни CTA. Кликни, сподели, запази. Осми. Възползвайте се от AI за идеи и анализ. Девети. Работете с микроинфлуенсъри. По-малко, но по-ангажирани аудитории. Десети. Споделяйте съдържание от клиенти. Доверие на 100%. 11. Използвайте Instagram Shopping. Продажби директно от профила. 12. Оптимизирайте SEO и хаштаговете. 13. Смесвайте формати, Reels, карусели, мемета, Live. 14. Следете какво работи с Insights. 15. Преизползвайте най-доброто си съдържание, спестява време и носи резултати. И помнете, успехът в Instagram идва от постоянство, креативност и връзка с хората. Абонирайте се за още съвети.